called it the biggest international event in the history of Imperia Online. And it was. In the years of 2011 and 2012, IO staged two massive tournaments in which thousands of players had to prove their worth to defend their nation's honor. Many more witnessed their epic struggle as countless warriors from different nations clashed on the battlefield for the title of IO World Cup Champion. The winner was granted the honor of lifting the Cup of the One and placed the name of his nation as the single, undisputed king of Imperia Online. In both events, more than 40,000 players registered and participated in the rigorous qualifications, which had to sift out the ones who will represent their nation in the following tournament. The qualifiers consisted of 22 consecutive computer-generated attacks, each more powerful than the previous one, which the participants had to endure. Only the best of the best survived, so they can face each other in a realm especially designed for the epic clash of nations in a brutal, never-ending conflict. The first World Cup tournament was designed to be 4 months long. In a blitzspeed World Cup realm, teams of 30 members each, coming from more than 150 countries around the world, fought with countless armies for honor, glory, and country. In the second one, things only got faster and more brutal. 1 month of qualifiers, 1 month of tournament mega blitz speed. Teams of 15 members each, this time coming from 170 countries, and total annihilation. 1,000 wars were waged in both events. More than 500,000 battles were fought. More than 2 billion soldiers were vanquished. Who could endure such carnage? There were three national teams which were above all. Brazil, third place in the 2012 IO World Cup. Romania, second place in the 2012 IO World Cup. But the third team was the one who topped them all. Still undefeated, still undisputed, the two times IO World Champion, Bulgaria. How do you play Mega Blitz in a World Cup against the best teams in the IO universe? What was the strategy and planning for this final operation? What does it take to execute it? Dinkov, Bulgaria national team captain in the second edition of the IO World Cup, reveals the secret behind the Bulgarian might. И всъщност драма нямаше и България се стана шампион. Was it really that easy? Световното първенство го спечелихме с непрекъснато атаки по противниците ни Румъния и Бразилия, трошене на колони, пожар по всички провки от страна на номади и имперци, независимо от расата им, разрушаване на колони, обиране на ресурси, трепане на лични армии. Плана на нашия съюз беше да играем за нетна стойност. Това беше план в близките първите 10 дена от началото на световното. После решихме да играем за реал. Като идеята беше да вземем замъците, които да ни осигурят максималното влияние, точно с отварянето на самия реал. За целта бяхме създали дежурства на 2 часа от хора, които да следят съюзните армии. Като в тези дежурства задължително присъстваше командир, за да може да оперира с тези армии, и друг член на съюза, който да следи противниковите армии. Имахме най-добрите икономики и може би заради това спечелихме
бразилците бяха се окупали доста добре в централен замък. Проблема на бразилците беше, че централен замък беше имперски. Това ни позволи на нас с 4 камикадзета да успеем да влезнем в централен замък. Първоначално всичко започна с превземането на източен замък от страна на Бразилия. Същата вечер взехме и от сърбите западен замък, като централен замък просто опитахме се да предприемем стъпка да го вземем, но армиите, които се бяха събрани там, предположиха, че ще бъдем разбити и затова не го и атакувахме. Беше тежко. Драма голяма. Бразилците бяха събрали доста балисти и превземането с чиста армия някак ще кажа се случи. За целта използвахме 3 камикадзета. Доста си поиграхме с съюзния калкулатор и се сметна, че на след третото камикадзе спокойно може да влезнем и да превземем замъка. Образува се отбор от 5 човека. Аз, Black Knight, Феникс, Куче, Обохти, точно така, които трябваше да движим съюзните армии. 3 от акаунтите бяха камикадзе и с 2 трябваше да влезнем. Получи се перфектен синхрон между армиите, атаките минаха без абсолютно никакъв проблем и ние взехме централен замък. But not all went well, apparently. A crisis occurred. Кризата за взимането на Реалма беше в това, че около 6, между 6 и 7 сутринта, 3-4 часа преди да свърши световното първенство, бразилците решиха да взимат централен замък. Но не стигна куража да го вземат. А щяха да го вземат, защото нашите армии бяха никъде. Бяха между пунктовете и се движиха в порядъка на 8 часа. Това беше така, защото ние искахме да си потвърдиме взимането на Реалма с взимането на още един замък, който, за съжаление, не го успяхме да го направим. And just when nothing was certain. И всъщност драма нямаше и България световен шампион. Спирам си алкохол. Записвате? Ужас.